Започваме с вас да играем. Отговаряте вярно на въпроси. Само вярно. Сега да мониторът на техниката. Госпожо, значи най-прописано е друг, защото има видеонаблюдение. Стане богат. Това е първи въпрос. Четете, казвате верни отговори. Не пишем. За това са ви листата. Искам малко да отворя, защото ми е много топло. Не даде ли ти това? Ето ви и чакайте. Мърдете се да паса. Всички следването на това не знаеш ли? Бъде сте се 8. 9? Верен 8. Разполагаме 6 монети, едната от които е фалшива с различно тегло. Имаме звезда с 2 блюда без теглилки. С колко най-малко претегления може да... Вие докато решавате задачата, ние си раздаваме балон. Не си решаваме. Айде. Това са класните 3. 3, 9. Само ще изтрима балона по стила. Ето ще бъдем. Двойни, четворни. Хубаво пребройте. Колко са на брой двойните? Не, тройните не се преброиш. 9. Аз преброих 3. Повече вярвам на Дани. Добре, отбора, който се състезава. Какво мисли по въпроса? 10 са. Последно. 10. Така, да поканим Еди Ради да седне при вас. Да. Яна, Ива и Ени отишли на сладкарница и си поръчали чай, кафе, кола и сок. Известно е, че Ани не е пила нито чай, нито сок. Ива е пила или чай, или сок. Ени не е пила нито кафе, нито сок. Чай е пила или Ани, или Ива. Каква напитка е пила Ива? Таблица? Да. И в таблицата какво трябва и какво не трябва. Готови ли сте, хора? Харесват ли? Госпожо? Да. Намете ли си рок? Вече не. Откривайте разликите. Разликите са 7. Госпожо? О, Боже. 7 са разликите. Госпожо, може ли да е в нашия